Съответно... Стоп! Прекъсвам ви, прощавайте. Сетих се за нещо. Изследвате генетичния материал, нали така? Да. Има ли опасност да изчезнем? Колко устойчив е този генетичен материал? До тук да. Но някакъв синдром може ли да бъде уловен с вашето изследване, академик Гълъбов, доктор Нешева? Синдроми... Реално при изследванията ние установихме наличие на някои мутации, които могат да... и полиморфизми, които могат да доведат до някакви... Мутации, морфизми. Полиморфизми. Полиморфизми. Полиморфизми, които могат да доведат до предразполагане към някои заболявания. Това е вече в областта на катедрата. Кажете ми, слушам. Но, реално да се каже, че може да изчезнем, това е много силно казано. Значи генетичният материал е стабилен. Той няма как да изчезне, ако не настъпи някакъв, примерно някаква пандемия или не ни претопът по някакъв начин или не загинеме по някакъв друг страничен начин, дали са войни. Хората говорят за бежанци. Хората говорят за нахлуване на други маси. Ние ставаме свидетели, академик Гълъбов, на нещо, което се е случило преди 40 хиляди, преди 10 хиляди, преди 5 хиляди години. Преселение на народите. Да. Ето защо големия страх на всяка една нация, която уважава своя генетичен код, е дали този код ще бъде съхранен през годините. Разбира се, да. Некои даже политици си позволиха да говорят, че разселването на тези бежанците из България ще да подобри да обогати нашия генетичен код за един пълен абсурд. Да. Това са много различни хора. Те са от арабски произход или са някои други народи, които са много различни генетически от нас. Ние нямаме интерес това да се случи. Трябва да ви кажа. Тук ние живеем съвместно с цигани, които не са малко в България. Те са от западната част на Индия. Те са от Пенджаб, преселници. По време на турското владичество в цяла Европа са нахлули и другаде. Имат различни названия. Тези хора не се смесват с българите. Даже турците не са се смесвали. Турците са крадели български жени, създали се етнически корпус, но обратното не се е случвало. Много зле се е гледало некоя мома да забременее от турчин. Това е против морала. Освен това, обикновените турци са спазвали морала. С две думи казано, нямаме влияние върху нас и твърде много се различаваме от съвременните турци. От нас зависи дали ще изчезнеме. Важно е да се поддържа раждаемостта, да се запази българската народност, да се запази българина, да има приемственост в поколенията и реално наистина да се запази народа ни с по-висока раждаемост. Така няма да изчезне. Гена няма да изчезне. Така лесно. Ако се опитаме да отидем към края на този разговор с едно обобщение, какво би казвало то, академик Гълъбов, да започна с вас? Да намерим начин българите да се размножават и българските гени да се запазят. Това е един талантлив народ, който навсякъде го показва това. Това е моето мнение, че българите, които са резултат на най-вероятно на една комбинация между древни българи славяни и може би известен примес на траки, останал в гените, тези хора имат качества. Те са показвали това, за да се, даже и са се запазили след 5 години владичество на един тираничен режим в тази страна. Трябва да го запазиме този народ и не както се говори, че 2050 ще ли да изчезнат или да бъдат голямо малцинство. Това е голяма грешка и трябва да бъде първостепенна задача на държавата да запази този народ. Доктор Нешева. Аз бих се обърнала с това, че освен да се запазиме като народ и като нация, другото е да се гордаем с историята си, с миналото си, с това, което са оставили нашите предци и съответно да развиваме науката си и да се развиваме като нация.